이 수납은 버려보려고 버려도 재밌었죠. 할렐루야. 이 수납인 버려보려고 버려도 재밌었죠. Neka China cetem cetre Там Господня слуга Моисей, Господ говори за Исус, Навиновия син, Моисея служител. И слугата ми Моисей умря. Сега стани и мини през Йордан, ти и целият този народ в земята, която аз давам на тях на израелтяните. Всяко място, на което стъпят краката ви, ви го давам, както казах на Моисей, от пустинята и Ливан до голямата река, реката Ефрат, цялата земя на етите и до голямото море към зарез слънце, да бъдат пределите ви. Никой няма да може да стои против тебе през всичките дни на живота ти. Както бях с Моисей, така ще бъда и с тебе. Няма да се отделя от тебе, нито да ще те оставя. Бъди силен и смел, защото ти ще разделиш наследство на този народ земята, за която съм се клел на бащите им, че ще им я дам. Само бъди силен и твърде храбър, за да постъпваш внимателно според целия закон, за който слугата ми Моисей ти даде заповед. Не се отклонявай от него, нито надясно, нито наляво, за да имаш добър успех, където и да идеш. Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, а да размишляваш върху нея ден и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея, защото тогава ще получиш пътя си и тогава ще имаш добър успех. Заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твоя Бог е с тебе, където и да идеш. Амин. 얘기를 하고 약속의 땅으로 하나 제목으로 같이 Темата днес е преодоляване на кризата към обещаната земя. повторите. Преодоляване на кризата към обещаната земя. 오늘 여러분은 어떤 마음을 가지고 하나님의 성전에 С какво настроение дойдохте днес в Божия дом? 우리가 살아가면서 숨이 막힐 것 같은 절망을 만날 때가 있습니다. В живота ни има моменти, когато се сблъскваме с отчаяни ситуации, които ни карат да се чувстваме задушава си. 밤새 고민해도 풀리지 않는 경고한 문제가 있어요. Сериозен проблем, който не може да бъде решен, дори след като се мисли за него цяла нощ. 현실의 여리고성 같은 문제 앞에서 고독을 느낀 적이 있습니까? Чувствали ли сте се някога самотни пред лицето на реални проблеми, като стените на Ерихон? 불투명한 미래에 대한 불안감, Безпокойство от неясното бъдеще. 자꾸만 어긋나는 자녀의 문제, Проблемите на детето, които продължават да се окланяват. 갑작스러운 질병과 경제적인 어려움. Внезапно заболяване и финансови затруднения. 누구나 크고 작은 현실의 가난의 장벽들을 마주 Всеки от нас се 안에서 изправя пред големи или малки ерионски стени в реалността. 그리고 그 벽 앞에서 우리의 마음은 두려움에 사로잡히게 И 되는 пред 것입니다. тези стени сърцата ни често се изпълват с страх. 오늘 본문에 등장하는 여호수아 역시 바로 그런 장벽 앞에 서 있었다는 Исус 거예요. Навин от днешния текст стои се пред точно такава стена. 1절에 여호와의 종 모세가 죽은 후에 След смъртта на Господния слуга Моисей. 모세의 죽음은 여호수아에게 엄청난 충격과 두려움이었다는 것이에요. Смъртта на Моисей вероятно е била огромен шок и източник на страх за Исус Навин. 모세가 누굽니까? Кой е Моисей? 10가지 죄악을 선포하여 바로왕을 물리쳤고 Той прогласи 10 язви
и победи фараона. 출애굽의 기적을 일으켰고 Извърши чудото на изхода. 홍해를 가르기도 하였고 Раздели червено море. 강야에서 반석을 쳐서 식수를 공급하였고 И удари скалата во пустинята, за да изведе вода и да осигури питейна вода. 하늘에서 만나와 메추라기를 내려서 양식을 제공했다는 И 거예요. изпрати манна и пъдъци от небето, за да даде храна на народа. 모세는 이스라엘 백성들에게 전설적인 지도자이고 영적 지주였었던 것입니다. Моисей беше легендарен водач и духовен стълб за израелския народ. 그런 모세가 죽자 하나님은 2인자였던 여호수아를 부르신 것이에요. След смъртта на Моисей, Бог призова Исус Навин, който беше втори след него. 그에게 인간으로는 감당하기 힘든 엄청난 가업을 맡겼다는 И му 것입니다. повери огромна задача, която е трудна за изпълнение от човек. 자, 2절 같이 한번 Втори 읽겠습니다. стих, заедно четем. 저들의 Сега стани, 미니 프레스 요르단 디자의 Народ, земята, която аз давам на тях, на израелтяните, защото Господа заповядва да се изгонят или унищожат местните ханаанци. 여호수아의 어깨를 짓누르는 중압감을 이루 말할 수 없었을 것입니다. Тежестта върху раменете на Исус Навин сигурно е била неизмерима. 그는 정복해야 할 가나안 땅에는 싸움에 능한 거대한 안악자수들이 В земята, която трябваше да завладее, живееха гигантите, синовете на 또 Енак. 하늘 높이 쌓인 올린 견고한 성읍이 있었고 И имаше високи и утвърдени градове, издигнати до небето. 철벽으로 무장한 강력한 군대가 있었다는 И 것입니다. мощна армия, въоръжена с железни колесници. 반면에 이스라엘 백성들은 누구입니까? От друга страна, кой е израелтяните? 40년 동안 강야를 방황하던 노예 출신의 유랑민들. Народ от бивши роби скитали из пустинята 40 години. 그들에게는 공성무기도 없었고 군사훈련도 없었어요. Те нямаха нито обсадни оръжия, нито военна подготовка. 인간적으로 볼 때 이 전쟁은 싸워보기도 전에 이미 패배한 싸움이었다는 거예요. От човешка гледна точка, тази битка беше загубена още преди да започне. 여호수아는 떨리는 마음으로 생각을 했을 것입니다. Исус Навин сигурно е мислел с треперещо сърце. 내가 과연 모세의 빈자리를 채울 수 있을까? Мога ли наистина да заема мястото на Моисей? 내가 이 백성들을 이끌고 가나안을 정복할 수 있을까? Мога ли да водя този народ и да завладея Ханаан? 그때 하나님이 그에게 찾아오셔서 말씀하셨어요. Тогава Бог дойде при него и говори. 그러나 하나님은 그에게 가나안을 무너뜨릴 최첨단 무기를 주지 Но 않으셨고 Бог не му даде най-съвременно оръжие, с което да събори Ханаан. 무슨 병법이나 전략을 가르쳐 주지도 않았어요. Нито го научи на военна стратегия или тактика. 하나님은 단지 두루움에 들고 있는 그에게 조용히 말씀하셨습니다. Но Бог просто чихо каза на обласния Исус Навин. 내가 모세와 함께 있었던 같이 너와 함께 있을 것이다. Както бях с Моисей, така ще бъда с теб. 내가 너를 떠나지 아니하며 버리지 아니하느니 가라고 Няма 담대하라. да се отделя от теб, нито ще те оставя. Бъди силен и смел. 두려워하지 말며 놀라지 Да 말라. не се плаши и да не се страхувай. 내가 어디로 가든지 내가 너와 함께 있으리라. Защото Господ твоя Бог е с теб, където и да отидеш. 여러분 하나님이 함께 하신다는 이 한 가지 약속이면 충분하지 Братя и 않습니까? сестри, нима това едно обещание, че Бог е с нас, не е достатъчно. 온 우주를 창조하신 하나님께서 나와 함께 하신다면 Ако Бог, който е създал цялата вселена, е с нас, 우리 앞에 있는 거대한 성벽과 문제는 더 이상 걸림돌이 아니라 тогава огромните стени и проблеми пред нас вече не са препятствия. 하나님의 능력과 영광을 체험할 수 있는 디딤돌이 될 Ще 것입니다. се превърнат в стъпала за преживяване на Божията сила и слава. 믿으시면 아멘. Ако вярвате, кажете амин. 아멘. Амин. 그렇다고 왜 하나님은 이스라엘 땅에
가나안 땅을 정복하라고 말씀하셨을까요? Тогава, защо Бог заповяда да завладея ханаанската земя? 우리가 여호수아서를 읽다 보면 한 가지 의문과 거부감을 Когато 느끼게 четем 됩니다. книгата Исус Навин, у нас може да възникнат въпроси. 사랑의 하나님이 왜 가나안 온주민을 쫓아내거나 진멸하라고 명령하셨을까? Защо Бог на любовта заповяда да се изгонят или унищожат местните ханаанци? 가나안 정복은 약자의 땅을 빼앗는 침략 전쟁이나 인적 청소가 아닌가? Завладяването на Ханаан не е ли завоевателна война за отнемане на земя на отнемане на земя от слабите? 만약 누가 이런 의문을 던지다면 우리는 뭐라고 설명할 수 Ако 있을까요? някой постави този въпрос, какво трябва да обясним? 가나안 정복은 결코 인간의 탐욕이나 영토 확장을 위한 전쟁이 아니었어요. За завладяването на Ханаан в никакъв случай не е война на алчност или териториално разширение. 여기에는 세 가지 위대한 하나님의 뜻이 숨겨져 있다는 В 거예요. него са вложени три велики Божии намерения. 첫째는 언약의 Първо, 성취입니다. изпълнение на завета. 빗지어 빛나이세 끌어 빛나이스지어 13 глава 15. 자, 드레 Защото цялата земя, която виждаш, ще дам на теб и на потомството ти до века. 이 약속은 하나님이 아브라함에게 하신 것이에요. Това е обещанието, което Бог даде на Авраам. 아브라함부터 여호수아까지 가나안 정복까지 700년이라는 세월이 От 지났습니다. Авраам до завладяването на Ханаан, от Исус Навин, изминали 700 години. 이스라엘 백성들은 애굽에서 400년 동안 동살이하면서도 이 약속을 붙잡았다는 것이고 Израильтяните спазили това обещание, дори докато били роби в Египет в продължение на 400 години. 하나님도 아브라함과 하신 약속을 잊은 적이 없었다는 Бог 거예요. никога не забрави обещанието си към Авраам. 이 가나안 정복은 이스라엘 백성들이 힘이 강해서 얻은 결과가 아니에요. Завладяването на Ханаан не е резултат от това, че израильтяните са били силни. 약속을 신실하게 지키신 하나님의 은혜의 증거라는 거예요. доказателство за Божията благодат, който вярно пази завета си. 두 번째 죄악에 대한 공의로운 심판이었습니다. Справедлив съд върху греха. 빛의 빛나이 색깔을 글라바 시사시죠. 드레 Бог казва, 그래서 작건이 또나 Беззаконието на мореците не е още стигнал до върха си. Амин. 가나안 정복은 무무고한 사람들 죽이는 전쟁이 아니었어요. завладяването на Ханаан не беше забиване на невинни хора, 오랫동안 쌓인 가나안 죄악에 대한 하나님의 심판이었다는 거예요. а Божия съд върху дълго натрупаните грехове на 하나님은 Ханаан. 가나안 족속들에게 700년 동안 회개할 기회를 주신 Бог 것이에요. даде на ханаанските племена 700 години възможност за покаяние. 그러나 그들은 가나안을 불에 태워 바치는 인신 제사를 드렸던 것이고 Въпреки това, те са извършили човешки жертви, като са изгаряли новородени бебета. 그리고 실전에서는 음란 행위를 종교 의식으로 여길 만큼 부패에 И 시달렸어요. беше толкова поковарено, че разбраните действия в храма се смятали за религиозни ритуали. 사랑의 하나님은 동시에 공의의 하나님이시라는 것입니다. Бог на любовта е същевременно и Бог на правда. 그래서 이스라엘이라는 심판의 칼로 삼아 가나안 땅에 거룩한 수술을 진행하셨다는 거예요. Затова той използва Израел като меч за съд и извърши духовна хирургическа операция върху Ханаан. 그리고 세 번째는 거룩한 하나님 나라의 Трето, 보존이에요. запазване на святото Божие царство. 이스라엘 백성들이 가나안의 타락한 문화가 섞이지 않도록 하기 위해서 За да не се смесят израильтяните с корумпираната култура на Ханаан, Бог очиства земята. 그 땅을 정결케 하는 작업을 하셨다는 거예요. Той искаше Израел да бъде запазен като свято свещенското царство. 하나님은 이스라엘 백성들을 거룩한 제사장 나라로 보존하시고 Бог. Да.
그들이 열방을 하나님께로 Kung 인도하기로 ito ka 하셨다. boji narojite kang boga. 하나님께서 우리에게 세속적인 가치관과 불신앙의 습관을 끊으라고 명령하신 것도 Bog 동일하다. е същата причина, поради която Бог ни е казал да се откъснем от светските ценности и навиците на неверие. 요소에서 나타난 주요 사건들을 살펴보겠습니다. Нека разгледаме основните събития в книгата Исус Навин. 첫째로 요단강을 건너가라. Първо, преминете през река Йордан. 어떨때 Преминете през река Йордан. 이스라엘 앞에 마주한 첫 번째 장애물은 Първото 요단강이었죠. препятствие пред Израел беше река Йордан. 눈이 녹아내려 강물이 언덕에 넘칠 정도로 범람하던 때였다는 Беше 거예요. време, когато снега се беше стопил и реката прелива се достатъчно, за да се разлее по хълмовете. 배도 다리도 없는데 200만 명의 사람들이 강을 건너는 것은 불가능한 일이었습니다. Беше невъзможно за 2 милиона души да преминат реката без мост, без лодка. 그때 하나님은 놀라운 명령을 В 내리십니다. този момент Бог издава заповед. 그렇지 글라바 뜰이 나시지요. 그래, 저들이 И щом стъпят във водата на Йордан, краката на свещениците, които носят ковчега на Йехова, Господа на целия свят, Йорданската вода, водата, която слиза отгоре, ще се раздели и ще застане на куп. 홍해 바다처럼 갈라진 다음에 건너간 것이 아니에요. Водата не се раздели предварително, както при Червено море. 언약궤를 맨 제사장들이 강물이 범람한 요단강 안으로 먼저 발을 내디뎌야 했습니다. Свещениците, които носеха ковчега на завета, трябваше първи да стъпят придружилите води на река Йордан. 하나님 물을 먼저 갈라주시고 들어가겠습니다. 하고 Ако бяха се 기도를 колебали и 드려야 казали, Господи, първо раздели водата и тогава ще влезем. Тогава чудо няма се да има. 먼저 말씀을 신뢰하고 범람한 물속에 발을 푹 내딛는 그 순간에 Но точно в момента, когато те се довериха на Божието Слово и стъпиха дълбоко в придружилата вода, 상류에서 흐르는 강물이 멈춰서고 바닥이 마르게 되었다는 거예요. водата от горното течение спря и коритото се превърна в суха земя. 여러분 환경이 바뀌길 기다리지 마세요. Братя и сестри, не чакайте обстоятелствата да се променят. 통장 잔고나 여건이 완벽해지기를 기다리지 마세요. Не чакайте банковата сметка или условията да станат свързани. 먼저 하나님 말씀의 약속을 붙잡고 내가 먼저 순종해야 합니다. Първо се хванете за Божието обещание и послушайте. 아멘. Амин. 선교사로 부르심을 받아 한 청년이 있었어요. Имаше един млад човек, призован да бъде мисионер. 그는 하나님 자신을 선교사로 부르셨다는 확신을 가지고 있었습니다. Той беше уверен, че Бог го призовава. 하지만 현실은 너무 막막했어요. Но реалността изглежда се твърде трудно. 통장에는 1000불밖에 없었습니다. Банковата му сметка имаше само 1000 долара. 부모님은 지금은 때가 아니라고 말했습니다. Родителите му казваха, сега не е 주변 време. 사람들은 준비가 더 필요하다고 말했습니다. Хората около него го съветваха, трябва още подготовка. 청년은 매일 기도했습니다. Младежът човек се моли за 하나님 всеки 모든 ден. 조건이 갖춰지면 제가 가겠습니다. Боже, когато всички условия се подготвя, тогава ще тръгна. 비행기 값도 사역비도 준비되면 그때 순종하겠습니다. Когато се осигуря пари за самолетен билет и за служението, тогава ще послушам. 근데 기도할수록 마음속에는 조용하지만 강한 음성이 들려왔습니다. Но колкото повече се молеше, толкова по-ясно в сърцето му звучеше 내가 но силен глас. 먼저 발을 내디려라. 그러면 내가 길을 열어주겠다. Стъпи първо, тогава аз ще ти отваря пътя. 청년은 고민 그때 결단을 했어요. След много колебание, той взе решение. 돈도 없고 준비도 부족하지만 하나님이 부르시는 확신 하나만 딱 붙잡고 Макар да нямаше пари и подготовка, но държейки се само за Божия призив. 선교지로 가는 비행기표를 먼저 끊었습니다. Той първо купи самолетен билет
sa misiata. 그때부터 기적이 일어나기 시작했어요. E od този момент започна чудеса. 출발하기 일주일 동안 전혀 예상하지 못한 사람들이 찾아왔어 В седмицата преди заминаването му започнаха да идват хора, които той дори не очаква. 하나님들을 도우라고 마음을 주셨다며 헌금을 주고 И 갔습니다. казаха, Бог ми вложи в сърцето да ти помогна. И започнаха да изпраща дарени. 출발 당일 이 청년의 손에는 사역에 필요한 충분한 돈이 다 В 준비되었습니다. деня на заминаването младият човек държи се в ръцете си достатъчно средства за 그 служение. 청년은 눈물을 흘리며 이렇게 고백을 했습니다. Той плаче се и казва 주님은 се, 내가 준비되길 기다린 것이 아니라 내가 먼저 순종하길 기다린 Бог 것이다. не чака се, аз да бъда напълно подготовен. 요단강은 먼저 갈라지지 않았어요. Той чак Йордан не се раздели предварително. 제사장들이 발을 내딛는 그 순간에 갈라졌다는 Той се 것입니다. раздели в момента, когато свещениците стъпиха в водата. 우리의 삶도 С 마찬가지예요. това и за нашия 하나님 живот. 한계에 받기로 해 순종하라고 말하지 Бог не ни 않습니다. казва да послушаме след като обстоятелствата се променят. 먼저 순종할 때 하나님이 길을 Той 여시는 казва, 것을 믿으세요. стъпи първо, тогава аз ще разделя Йордан. 믿으시면 아멘. Ако вярвате, кажете амин. 아멘. 아멘. Амин. 두 번째로 Трето, 여러분 성의 합력과 순종입니다. падането на стената на Ерихон и послушанието. 여러분 하나님의 방법은 우리의 이성을 다 초월해요. Братя и сестри, Божия метод надхвърля човешкия разум. 요단강을 건너 이제 난공불락의 여리고 성 앞에 도착을 했어요. След като преминаха Йордан, Израил се изправи пред непристъпна крепост Ерихон. 여리고 성은 두꺼운 이중 성벽으로 둘러싸인 요새입니다. Ерихон беше укрепен с двойни масивни стени, истинска непристъпна крепост. 그때 하나님이 주신 전략은 하루에 성을 한 바퀴씩 6일 동안 돌고 Стратегията, която Бог даде, беше следната. 6 дни да обикалят стена по-веднъж. 마지막 날에 7번을 돈 후에 한 성을 치르라고 А 했습니다. седмия ден, 7 пъти, след което да извикат силно. 단 돌면서 아무 소리도 내지 말고 Но 침묵하라고 했어요. докато обикалят, Бог заповяда, не издавайте нито звук, бъдете 대학교 тишина. 날에 묵묵히 성을 돌 때 성 위에서 원수들이 얼마나 비웃었겠습니까? Когато под палещото слънце те мълчаливо обикаляха стената, враговете ги усмиваха отгоре. 이스라엘 백성들 마음속에서 불평이 쏟아져 나오려고 Вероятно 했습니다. и в сърцата на израелтяните се е надзигано 하지만 недоволство. 하나님은 그들의 입을 봉하게 하시고 불신의 말을 내뱉지 Но 못하게 Бог 하시는 거예요. затвори устните им, за да не изговарят думи на неверие. 마침내 7째 날 백성들이 큰 소리를 외쳤을 때 И когато на седмия ден народът извика силно, 갱굴했던 여리고성이 순식간에 폭삭 무너져 내렸습니다. непрестъпна стена на Ерихон рухна мигновено. 이것은 내 경험을 내려놓고 하나님의 방법에 따라 묵묵히 순종할 때 Това ни показва, че когато оставим опита си и послушаме Божия метод, 어떤 견고한 여리고성도 무너진다는 것이에요. всяка стена, колкото и здрава да е пада. 어느 교회에 훌륭한 사역자들이 모여 있었습니다. В една църква бяха събрани прекрасни служители. 각자 맡은 부서도 다르고 성격도 달랐지만 한 가지 공통점이 있었어요. Всеки от тях има се различни служения и различен характер, но има се една обща черта. 서로를 향한 말이 점점 거칠어지고 있었다는 거예요. Думите, които отправяха един към друг, ставаха все по-резки. 찬양팀에서는 저 사람은 준비가 너무 부족해요. В хваления екип казваха, този човек е твърде неподготвен. 찬양팀에서 왜 우리만 힘든 일을 맡아서 해야 합니까? В образователния екип казваха, защо само ние вършим трудната 여성팀에서는 работа. 왜 우리만 고생해야 В 합니까? женския екип казваха, защо само ние се изморяваме. 처음에는 작은 의견이었죠. Поначалото това бяха малки 그러나 мнения.
그 말이 점점 확대되면서 누군가가 마음의 상처를 받았습니다. Но постепенно тези думи се разширяваха, в крайна сметка нараняваха нечие 결국 сърце. 사역자들 사이에 보이지 않는 벽이 생기기 В 시작했던 крайна 것이죠. сметка между служителите започна да се издига невидима стена. 오늘 목사님 모든 사역자를 모이게 해서 이렇게 말합니다. Един ден пастор събра всички служители и 우리가 каза 지금 така: 여리고성을 돌고 있는 것 같습니다. изглежда, че в момента обикаляме стените на Иерихон. 하나님은 이스라엘에게 아무 말도 하지 말라고 Бог каза на 하셨습니다. Израел: не говорете нищо. 불평이나 불만이나 또 불신이나 비교만은 이 성벽을 무너뜨리는 결국에 더 견고하게 만드는 Защото 말들입니다. думите на недоверие, оплакване и сравнение правят стената още по-здрава. 우리도 한번 하나님 앞에서 침묵의 순종을 해봅시다. Нека и ние, как опитваме пред Бога, послушание в мълчание. 목사님은 한 달 동안 서로에 대해서 어떤 말도 하지 말고 Пастърът предложи в продължение на един месец да не говорят нищо един за друг 오직 기도만 하라고 и 제안했습니다. да се поставят само на молитва. 그러자 시간이 지나면서 놀라운 변화가 И 일어났어요. с течение на времето започнаха да се случва удивителни промени. 말이 줄어드니까 오해가 줄어들었습니다. Когато думите намаляха, недоразуменията намаляха. 오해가 줄어드니까 상처가 줄어들었습니다. Когато недоразуменията намаляха, нараняванията намаляха. 상처가 줄어드니까 마음이 열리더라는 거예요. Когато нараняванията намаляха, сърцата се отвориха. 그렇습니다. Точно така. 여리고성은 큰 소리를 외칠 때 무너진 것이 아니에요. Ерихонската стена не падна, когато народът извика силно. 침묵의 순정이 쌓였을 때 이미 무너질 준비가 되어 Той 있었던 거예요. вече беше готов да падне, когато се натрупа послушанието в тишина. 하나님은 우리의 전략을 원하지 않습니다. Бог не иска нашите стратегии. 우리의 입술을 거룩하게 지키는 순종을 원하시는 Бог иска 거예요. послушание, което пази устните ни святи. 불신과 불평의 말을 멈추고 하나님의 뜻을 따라 침묵을 길을 걸을 때 Когато спрем думите на неверие и оплакване и ходим в тишина според Божията воля. 어떤 성도 어떤 문제도 무너진다는 것을 믿으십시오. Вярвайте, че всеки проблеми ще се срине. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 세 번째로 아이성의 성패와 범죄입니다. Поразението при град Гай и скрития грях. 여리고를 무너뜨린 이스라엘은 자신감이 넘쳐났어요. След като превзема Ерихон, Израел прилива се от увереност. 이제 작은 도시 아이성은 쉽게 무너뜨릴 것으로 생각하고 군사 3,000명만 보냈어요. Мислейки си, че лесно могат да разрушат малкия град Гай, те изпратили 3000 그리고 войници. 작은 도시라고 무시하고 기도도 하지 않았습니다. Те го подцениха като малък град и не се помолиха. 그 교만의 결과로 36명이 죽임당하는 참패를 당했죠. Резултат от гордостта беше срамно поразение, при което загинаха 36 души. 여호수아가 엎드려 통곡할 때 하나님은 패배의 원인을 지적했는데 Когато Исус Навин падна нечиком и плака пред Господа, Бог му посочи причината за поразението. 세레비 글라바 아지나이스지어 드레 쳤드레 Израел е съгрешил, а именно пристъпили са завета му, за който им дадох заповед. Да, те са взели от обреченото, също са откраднали и са излъгали, и са сложили откраднатото между своите вещи. 문제는 아이성의 군사력이 아니었어요. Проблемът не беше военната сила на Гай. 여리고성 전투 때 아간이라는 사람이 전리품종 외투와 보석을 탐내어 숨겨두었는데 По времето на битката при Ерихон, Ахан пожела дрехата и златото и среброто от плячката и ги скри. 그 한 사람의 은밀한 죄 때문에 아이성 전투에서 패하게 됐다는 거예요. Заради този един скрит грях, Израел претърпя поразение при
pregai. 우리를 무너뜨리는 것은 세상의 거대한 도전이 아니에요. Това, което ние събаря, не са огромните предизвикателства на света, 내면에 생기는 은밀한 죄와 탐욕, а тайните грехове и алчността, скрити в сърцата ни и гордостта, която не търси Бога. 영적 전쟁에서 가장 강력한 무기는 거룩함이라는 거예요. Най-силното оръжие в духовната битка е святостта. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 아그의 죄가 드러난 후 이스라엘은 다시 승리할 수 있었던 След 것입니다. като грехът на Ахан беше разкрит и се покая, Израел отново победи. 숨긴 죄를 회개하면 막혔던 축복의 통로가 다시 열리는 Когато 것이에요. изповядваме скрития грях, тогава затворените канал на благословение се отварят отново. 내 안에 있는 아간의 죄를 십자가 앞에 회개하고 거룩함을 Нека 회복하십시오. изповядваме греха в нас пред кръста и да възстановим святостта. 아멘. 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 네 번째는 갈렙의 거룩한 Четвърто, 도전입니다. святото предизвикателство на Халев. 이제 가나안 정복이 끝나고 땅을 다 분배했어요. Сега завладяването на Ханан почти беше завършено и земята беше разпределена. 그때 85세 노장 갈렙의 요수 앞에 걸어 나갔습니다. Тогава 85 годишна ветеран Халев излезе при Исус Навин. 45년 전 가나안 정탐꾼 10명이 부적적으로 보고했을 때 Преди 45 години, когато 10 шпиони изпратени в Халев, изпратени в Ханан, дадоха отрицателен доклад. 갈렙은 그들은 우리의 밥이라며 믿음을 선포했던 것이죠. Но Халев заяви вярата си, казвайки, те са нашата храна. 그는 이미 정복한 땅을 받아서 편안히 보낼 권리가 있었습니다. Следователно, Халев имаше право да получи земята, която вече беше завладял и да я прекара в компром. 그러나 갈렙이 요구한 땅은 모두가 끌어하던 거친 산지였다는 Но 거예요. земята, която Халев поиска, беше суровата планинска област, от която всички избягат. 첫날 새끌아봐 드러내시지요. четири. Дай ми сега тази кълниста земя, за която Господ каза тогава, защото ти чу в онзи ден, че там имало енакими и големи укрепени градове. Дано Господ бъде с мен и аз ще ги изгоня, както Господ казва. 아멘. 아멘. 갈렙이 가리킨 헤브론은 높은 산악 지역입니다. Планината Хеврон, която Халев посочи Халев посочи беше висок планински район. 그곳에는 거인 안악찬선들이 살고 있었던 견고한 성읍이었던 Където 것이죠. живееха гигантите, синовете на Енак, в укрепен градове. 젊은 사람들도 피하던 그 땅을 향해 85세의 갈렙은 손을 들었던 것입니다. Дори младите от племената избягваха тази земя, но Халев на 85 години вдигна ръка към 그런 него. 현실의 안전한 태도를 거부했습니다. Той отказа да се задоволи за удоволствие. 그런 나이와 환경의 한계를 보지 않고 하나님의 약속만 보았습니다. Той не гледа се на възрастта и ограниченията, а само на Божието обещание. 여러분 믿음의 사람은 나이를 보지 않고 약속을 보는 Братя и 거예요. сестри, човек на вярата не гледа възрастта, той гледа обещанието. 믿음이 있다면 나이와 환경을 초월하여 사역하게 되는 Когато 것입니다. има вяра, служението надхвърля възрастта и обстоятелствата. 교회는 하나님의 임재를 경험하는 통로입니다. Предизвикателството е пътят, по който преживяваме Божието присъствие. 오늘 여러분들이 정복해야 할 헤브론 산지는 어디입니까? Коя е вашата планина Хеврон, която трябва да завладеете 믿지 않는 днес? 가족, 상처와 갈등이 많은 Към 직장, невярващото семейство, работното място, 교회 който събрание, конфликт, 공사의 자리, скритото място на служение в църквата. 그것이 바로 우리의 헤브론이라는 Това е 것입니다. нашия Хеврон. 우리는 여러분 갈렙처럼 믿음으로 선포하십시오. Прогласете с вяра като Халев. 하나님 이 산지를 지금 내게 주소서. Господи, дай ми тази планина. 아멘. 아멘. 주님이 함께 하시면 어떤 산도 정복할 수 있다는 믿으십시오. Вярвайте, че с Господ можете да завладеете всяка височина. 아멘. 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 아멘.
다섯 번째로 결단하라는 것입니다. Вземете решение. 밥다리 때 Вземете решение. 110세가 된 여호수아는 임종을 앞두고 백성들을 세금으로 다 불러 모았습니다. Исус Навин на 110 години и близо до края на живота си събра народа с 지난 모든 Сихем. 역사가 하나님의 은혜의 성을 선포한 후에 След като провъзгласи, че цялата история е Божия благодат. 이제 마지막 유언을 남기게 되는 Той 거예요. остави последното си завещание. 두바이서 첫째 글라바 빛나있을지요. 드레 첫째 Но Но ако ако ви ви се се види, тежко да служите на Господа, изберете изберете днес на кого искате да служите. На боговете ли, на които служиха бащите ви отвъд реката, или на боговете на аморейците, чиято земя живеете. Но аз и моят дом ще служим на Господа. Амин. 아멘. 아멘. 다시 한번 읽겠어요. Още веднъж ще 드레 첫째 Но Но ако ви се види тежко да служите на Господа, изберете днес на кого искате да служите. На боговете ли, на които служеха бащите ви отвъд реката, или на боговете на аморейците, в чиято земя живеете, но аз и моят дом ще служим на Господа. Амин. 여호수아는 단호하게 결단을 촉구했던 것입니다. Исус Навин призовава към твърдо решение. 하나님도 섬기고 세상에 풍요와 우상도 특장이 생기는데 Ние служим на Бог, но също така служим на изобилието и идолите на света в умерена степен. 이들은 양다리 신앙에서 벗어나야 한다는 것이에요. Трябва да се освободим от този вид двугличния 여러분 вяра. 오늘 예배를 드리는 이후부터 어떤 선택을 Когато 하시겠습니까? излезем от храма след богослужението, какъв избор ще направите? 세상의 두려움과 물질 만능주의라는 가난한 우상에 끌려 Ще 다니시겠습니까? бъдете ли водени от страха и материализма, хананските идоли? 아니면 이 하나님을 온전히 섬기는 담대한 신앙으로 살아가겠습니까? Или ще живеете като смел вярваси, който служи само на Господа? 오늘 이 시간 우리는 하나님 앞에서 결단해야 합니다. В този момент днес трябва да вземем решение пред Бога. 여호수아는 오늘이라고 했어요. Исус Навин каза днес. 상황이 좋아든 후회가 아니라 오늘 이 자리에 Не когато 결단합니다. обстоятелствата се подобря, а днес. 우리는 세상과 하나님을 동시에 섬길 수 없습니다. Не можем да служим едновременно на Бога и на света. 하나님 세상이 어떻게 변하든지 오직 나와 내 집은 하나님만 섬기겠습니다. Боже, каквото и да стане в света, аз и моя дом ще служим само на Тебе. 하나님만 섬기는 가정, 하나님만 섬기는 인생이 Ще бъде 되겠습니다. човек и дом, който служи само на Бога. 오늘 결단할 때 하나님의 역사가 시작되는 Когато 것입니다. вземете решение, Божието действие започва. 아멘. 아멘. 여러분 망설이는 삶의 현장에서 먼저 믿음으로 순종을 В 결단합니다. местата, където се колебаете, вземете решение на вяра. 내 안에 두 번째 아간의 예틀을 던져버리고 거룩함을 회복하시고 Покайте се за скритите грехове в себе си и възстановите святото си. 현실에 안주하지 말고 기도하십시오. Не се задоволявайте в реалността, 이 а се 상태를 молете, дай ни тази храна сега. 아멘. 아멘. 남들이 싫어하는 사역일수록 믿음으로 맡아서 하십시오. Колкото повече другите не харесват едно служение, толкова повече с вяра трябва да го поемете. 하나님은 여러분 앞에 놓인 요단강도 가르시고 Тогава Бог ще раздели река Йордан, която е пред вас. 어떤 여리고성도 무너뜨리십니다. И ще събори стените на Йордан. 이제는 하나님 약속을 붙잡고 На 믿음으로 Йордан. 승리하시기를 축복합니다. Благославен ви да се държите за Божието обещание и да побеждавайте чрез вяра. Амин. 아멘. Амин. 아멘. Амин. Амин. 인사 한번 하겠어요. 옆에 사람. Поздравете един за друг. бъди силен Бъди силен и смел. да не се Да не се плашиш да не се и да страхувай. не се страхувай. Да не се плашеш и да не се страхуваш. Бог е с теб. Бог е с теб. Грация, брате. Амин. 할렐루야. Алелуя. 자, 기도 제목 같이 Тема 보겠어요. молитва. 내가 저희는 어쨌든 드레
Дай ми смелост, която побеждава страха, като вярвам в Твоето присъствие и водителство. Дай ми вяра, която се хваща първо за Твоето Слово и му се покорява, а не за обстоятелствата. Помогни ми да спра робота и неверието и да пазя устните си в святост. Разкри скрития грях в мен, за да се покая и да възстановя святостта си пред Теб. Дай ми смела вяра, която се хваща за Твоето обещание. Направи ме човек, който решава да служи само на Бога. 아멘. Станьте места. Нека да се изправим. 할렐루야. 할렐루야. 내가 자 첫 번째 Господи 다세 помоли. Господи. 할렐루야. 주님 영광과 자유보다 주시옵소서. 오 할렐루야 할렐루야. Аллилуйя, Боже, благодарим Ти, Господи. Изпълвай със святието към нас, Боже. Моля Те, Господи, излей Твоята благодат към нас. Помази ни, Господи. Искаме да живеем след Словото. Искаме да живеем, Боже, с Тебе. Боже, държи ни, Господи. Държи ни. Божията любов, Божията правда, Боже, с нас, Боже. Чуя съм неурочен да има скъпа джамка и джобсико. Вярваме, че Ти с мене, Ти с нас, Господи. Искаме да смели, Господи. 주여 주님이 감내 임하시고 아버지 함께 해주옵시고 하나님 오늘로 주님이 감내 채우시고 주님 역사하시고 아버지 함께 하시고 주님 역사해 주시옵소서. 할렐уя. Боже, моля Те, Господи, пази сърцето ни, устните ни, за да можем, Господи, да пазим святостта. Боже, моля Те, Господи, Боже, чуя съм неурочени 감내 역사해 주옵시고 святи Дусе, помогни ни, Господи, да вървим напред, да служим на Тебе с любов, Господи. 주의 성령으로 주님 역사하시고 하나님만으로 주님 도와주옵시고 들어주니 Господи. 오 예수세 주의 성령의 주님에게 주님 도우시고 주님 역사하시고 하나님만으로 주님 채워주옵시고 성령으로 오시옵소서. 할렐루야. святи Дусе, пребъдвай с нас, допусни сърцата ни, Господи. Постанови, Господи, святостта. Покайваме пред Тебе, Господи. Очисти сърцата ни, там където ние не знаем, може би да има скрити нещата, Господи. Боже, моля Те, Господи, святая Ти кръв, Господи, помажи върху нас. Изчисти сърцата ни, изчисти там, където скрити. Изчисти ни, Господи. Проси всички греховете ни, Господи. Проси ни, Господи. Проси ни, Господи. Моля Те, Боже, опази сърцата ни, Господи. О Исусе, моля Те, Господи, благослови всички нас. Благослови всички нас. Благослови, помажи ни, Господи. Изцели ни, Господи. Възстанови вярата ни. Възстанови здравето ни. Възстанови отношението ни. Боже, Господи, има някой, Господи, да може ни проблем. Господи, разреши всички проблеми, Господи. Помажи ни, Господи, и благослови. Халелуя. Боже, святи Дусе, излей, Господи, помазанието. Излей помазанието. Излей правота. Боже, моля Те, Господи, смили се над нас, Боже. Смили се над нас, Господи. Покажи милост си, Господи. О Исусе, Боже, моля Те, Господи. Халелуя.
problem strahujate. 하나님이 지금 우리와 함께하고 계신 것을 믿으세요. Vярвайте, че Бог е с нас. 아멘. Амин. 그래서 우리가 담대해야 И затова ние трябва да сме смели. 문제를 바라보고 들어가지 Да не 말고 гледаме проблемите и страхуваме. Да 문제보다 не се 훨씬 страхуваме. 하나님을 바라보세요. Бог е по-голям от проблемите. Амин. Амин. Бог е по-голям от проблемите. Амин. Амин. 할렐루야. Алелуя. 오늘 그 하나님을 바라보고 Вярвайте и 기도하고 있어요. гледайте на Бог и се молим. 우리가 하나님이 자녀이기 때문에 Ние сме деца 담대하게 Божие. И за това трябва да сме смели и да се помолим. 아멘. Амин. 성령이 우리 가운데 역사해달라고 И молете се Святията Дух да докосне сърцата. 성령의 기름 부음이 임하시고 Да има помазанието. 주님께서 우리를 만져달라고 Да докосне. 온전한 치료가 И разреши всички проблеми и за изцеление. Амин. Амин. 또 중독에서 자유할 것으로 И да освобождаваме за зависимости. 하나님의 от 국률이, зависимост. 하나님의 국률이 Да има да има зависимост. да има смирение от Бога. Амин. Амин. 내가 전에 듣고